Въпреки по-големия брой пътно-транспортни происшествия в сравнение с 2020, се отчита спад при тежките инциденти, както и по-малко загинали. На първо място сред причините за катастрофите в Разградско е движението с несъобразена скорост, като поради това нарушения са настъпили общо 33 тежки инцидента, с един загинал и 39 ранени. На второ място е внезапната промяна на посоката на движение. Това е причина за 12 тежки инцидента, а отнемането на предимство е довело до общо 12 происшествия с 20 ранени. Ранени. Отнемане предимство на пешеходец, неправилно движение назад, навлизане в насрещното движение, неправилно изпреварване, не спазване на дистанция и употреба на алкохол са следващите по честота причини. През 2021 година с участието на пешеходци са възникнали 23 тежки пътни происшествия, загинали са 4 а ранените 19 души. Станали са и два тежки инцидента с участието на велосипедисти, при които са пострадали 2-ма души.